Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да си направите Drop Event машина. За целта ви трябва Redstone, Repeater или и какъвто си искате по желание блок. Аз ще взема един такъв. И сега ще направя помещението, в което да пускате айтеми. И така, ето я постройката. Колкото си искате, може да е голяма, колкото си искате, може да е широка. И така, да преминем към следното. Към платформата, на която ще седи машината. И така, трябва нещо такова да изглежда. Да. Сега машината трябва да стои някъде от ъгъла. Сега, ето е машината. Само така. Слагате да се получи нещо като кръг. Нали да се върти в кръг. После слагате Redstone. И така. Докъде си искате си я свързвате? Аз ще я свържа. Опс. Всъщност може и така. Аз я свързвам така. Може и тук да свържете. И ще ви покажа как. Значи първо е, че ако ще ги чупите. Така. И на тяхно място слагате опс. Хайде бе. Слагате ето такова. И тук слагате ето така и виждате се пресичат. Но за да не се пресичат, отгоре слагате купчета. Ето така и хайде. Къде че се миндила? Ето така. И тук си го продължавате колкото щете. Опа. Извинете. Така. Колкото си щете го продължавайте. Може да си направите на цялото да е в платформа, да е заградено от такива редстоуни и такива, как се казваше бе. Диспенсъри, да. Така. Пък ако ви е много голяма платформата, си слагате репитъри. Как се слагат е последния начин. Ето така. Слагате, за да увеличат връзката.
И така, слагате. И тук на мен ми е малко. Сега, как се пуска? Значи, пуска се последния начин. Взимате ливъра и го пускате. Айде бе, пускай се. Не трябваше да става така. Но да, може и така. Да, ето така. Чупите го. И бързо слагате, чупите редстона и бързо слагате след него. Добре, на мен този път не ми се получи. Пак в програма. Така. Така, чупите и слагате. И готово, то ви се върти и машината ви е готова. Тук си слагате диспенсерите на местата, където сте ги обозначили. Слагате си каквото искате в тях. И това е. Дано видеото ви е харесало. Абонирайте се, лайквате. И това е. До скоро.